Следващото видео за правописната норма ще бъде посветено на слятото писане, т.е. кога пишем думите слято, не разделно, не полуслято, а слято писане, т.е. като една дума. Слято се пишат сложни съществителни имена, при които първата част пояснява втората. Т.е. двете части са свързани с съединителна гласна и тук съм отбелязал коя е тази съединителна гласна. Водовъртеж, т.е. пояснява се какъв е въртежа от вода. Земевладелец, т.е. кой е владелеца, кой владее земята. Теснолинейка, чушкопек, т.е. какво пече, чушки. Световъртеж, робовладелец, бързовар, гладолечение, косопад, т.е. какъв пад? Косопад. Може да има и листопад, така че пак ще бъде слято в този случай. Слято се пишат думи, при които двете части са свързани без съединителна гласна. Най-често това са имена на празници и градове. Никулден, Великден, Иванов ден, Петров ден, Благоев град, Димитров град, Велинград, Свиленград, Михайлов град, Тодоров ден, Спасов ден и така нататък. Но имена с първа част числително име се пишат слято, т.е. 20 годишен, 30 годишен, но се пише разделно така 23 годишен и 123 годишен, т.е. 120 разделно и 3 годишен се пише слято. Слято се пишат и имена с първа част съществително име, най-често от чужд произход, голмайстор, киносалон, яхт клуб, голф клуб и така нататък. Имена с първа част съществително име, когато двете части или само първата не се употребяват като самостоятелни думи, т.е. копирайтер. Копи, ако кажеш, нищо не означава, но копирайтер, човек, който пише дадени идеи и така нататък, Jam Session, смартфон, Блиц анкета, шамфъстък и така нататък се пишат слято. Имена с първа съставка съкратено прилагателно име. Афроприческа, екопатека, биоягоди и така нататък. Имена с първа повелителна глаголна форма. Т.е. всичките тези препани камък, ритни топковец, хвали пръцко, вари тенджера. Т.е. това са такива имена, с които може да даваме квалификации на някого. След това имаме съществителни и нарицателни имена, образувани от имена на литературни герои или от съкръщения от чужд произход. Не бъди такъв Байганьо, не бъди такъв Дон Кихот, ти си DJ, PR, GPS, GSM, GP. Т.е. тези тук, които маркирам в момента, те са от абревиатури, от съкръщения, докато Байганьо, Дон Кихот са от литературни герои. След това, което казахме, беше за съществителни имена. Сега отиваме към прилагателните имена. Слято се пишат, когато първата част пояснява втората. Тогава те са образувани от съчетание от прилагателно и съществително име, вътрешно-политически от вътрешна политика, външно-политически от външна политика или пък от географски имена. Новозагорски от Нова Загора, Старопланински от Стара планина, Санкт-Петербургски от Санкт-Петербург. Или пък за език може да бъде църковно-славянски от църква и славяни. Старобългарски от стар и български. Също така това, което е много хубаво да знаем, е, че прилагателните имена, които завършват на ски, също се пишат слято. Военно-политически, но както виждаме, едното пояснява другото. Военно-политически. И така нататък. От числително и съществително име, 6 годишен, от 6 години, дълго свирещ, от дълго свири, тънко пишещ, широкоплещест и така нататък. Слято се пишат и даже тук по-скоро не са точно прилагателни имена, но може всичките от тези части, с първа част супер, мини, хипер, ултра, мега, кибер, квази, контра, пра и така нататък. Супермаркет, мега звезда, квази-религия, праисторически, кибернетика, контраелит, ултравиолетов, хипермаркет, мегатон ще се пишат винаги слято. Когато втората част пояснява първата,
от словосъчетание от прилагателно и съществително име, т.е. научно-популярен от популярна наука, военно-исторически от военна история. С лято се пишат също чрез наставка от сложни съществителни имена с полуслято писане. Кандидат студентски се пише с лято, но кандидат студент с тире. Министър-председателски се пише с лято, но министър-председател с тире. Заместник директор се пише с тире. И други примери. Водоизточник, голмайстор, концертмайстор, кинотеатър също се пишат с лято. С лято се пишат и много предлози и съюзи. До към, насред, от към, помежду, вдън, вместо, на место, откъдето, докато, до когато, за това, защото, накъдето, откакто, отколкото и откъдето се пишат с лято. Но голяма част от съюзите се пишат, даже по-голямата част се пишат разделно, въпреки че преди да, без да, за да, само че, тъй като, така че, след като че ли и други. Така че може да видим, че с малка буква и с лято се пишат, ако са образувани от собствено име, презиме, фамилия или собствено име, т.е. байганьовско поведение от Байганьо или Дон Кихотовска постъпка от Дон Кихот или Крали Марковска сила от Крали Марко се образува. И също така с лято се пишат сложни съществителни имена, чието съставки са от чужд произход и не се употребяват като самостоятелни думи в езика. Тоест, бодибилдинг, ако кажем, е ясно, но боди, сега не използваме много, освен определена дреха всъщност, ако се замислим. Но джакпот, сега джак кога казваме? Никога. Но джакпот пишем с лято, копирайт, туроператор и така нататък.